Водещата се за една от най-големите телевизии в България, BTV, се държа грубо със своите колеги от телевизия Алфа. Наш екип бе изгонен с охрана от обществената сграда НДК, където се намира и офиса на телевизия BTV. Екипът не искаше да попита защо цензурира телевизия Алфа и лидера на партия Атака Волен Сидеров. За пореден път BTV и предаването Лице в лице с Цветанка Ризова цензурираха Обединени патриоти и партия Атака. Главната редакторка на предаването Бисера Ангелова отказа включване по телефона по време на гостуването на Цветан Цветанов във връзка с желанието на Цветанов да се експулсират руски дипломати. Цветанов изразява мнение, което не е съгласувано на коалиционен съвет ГЕРБ Обединени патриоти. Поради тази причина ние пратихме екип на място, който да попита защо е цензуриран Волен Сидеров. Здравейте! Вие ли работите? Да, обаче нямам никакво намерение да спирам при вас. Защо? Не може ли с някой от редакторите да говорим на телевизията? Здравейте! Блъснаха ни камерата, както се случва редовно. Блъснаха вратата пред нас, но камерата предполагам, че засне точно това нещо. Продължаваме да търсим някой от редакторите на BTV, за да питаме защо партия Атака е цензурирана и няма как да даде право на отговор или някаква позиция по даден въпрос в предаване или в новините на BTV. Предполагам, че работите в BTV? Да, ще е, добре, ако може поне с някой от вашите редактори да говорим. Защо така за нашата телевизия? Защо цензурират и нашата телевизия, не, и партия Атака? Не, защо не цензурим, просто не искам да говоря с вас. Е, защо BTV не отразява партия Атака? Защото така, интересно. Много добър отговор от BTV, от една от най-големите медии. Здравейте! И вие ли ще кажете, че защото така BTV цензурира партия Атака? В BTV работите, предполагам? Да, здравейте. Здравейте, искаме да ви питаме, нормално ли BTV да цензурира партия Атака? Аз не мога да коментирам това. Вчера в предаването Лице в лице лидерът на Атака и председател на групата на Обединени патриоти Волен Сидеров искал да се включи в ефир, но редакторът на предаването Бисер Ангелова е затворила телефона на пиарът на Атака. Не съм запозната с това, съжалявам. А нормално ли е според вас такава реакция просто? Една медия ще беше по силата да бъдеш информиран, пише документа. Но как да беше информиран от една гледна точка? Журналистиката, аз съм учил, че поне два независими източника един от друг трябва да се вземат. Принципно е така, наистина това са практиките на журналистиката. Може би аз си помислях, че нещо грешно съм учил. Не сте чули грешно. Ами добре, може ли тогава да извикате някои от редакторите в телевизията? Виделин Петков, Гена Трайкова, Бисера Ангелова. Ма където искате? Здрасти. Аз много ти харесвам, гледам твоето предаване редовно. Ще ме отделиш ли една минутка? Ами първо закъснявам, второ не знам дали не мога. Защо? Искам само да питам дали BTV е нормално да цензурира партия Атака. Твоята лична позиция? Не мога да взимам позиция в никакъв случай. Твоята лична позиция? Ама си известен водещ. Не мога да взимам позиция на чужда телевизия в нашата, извинявайте. Екипът ни направи интервю и с евродепутата Емил Радев, който бе гостувал в сутрешния блок на BTV. Ние сме солидарни с Европа, така или иначе. Във всички наши действия, като държава членка на Европейския съюз, ние оказваме подкрепа и на другите държави членки. Много е сериозна международната обстановка, така че именно трябва да се вземат нужните мерки, адекватни. И аз мисля, че до момента българското правителство взема напълно адекватни мерки. Добре, господин Радев, това не е ли ни противовес с политиката, балансираната политика на Бойко Борисов? Аз мисля, че в момента това е абсолютно балансирана политика, това, което се показва до момента. Ако Русия няма никакво участие в скандала, примерно ако Великобритания направила или друга държава това, да видим, защо ни гоним други дипломати, точно руските? Да минава разследване. Продължихме да търсим служители на BTV и да питаме дали е нормално да има цензура по медията. Някои от тях заявиха, че са против тази политика да бъде цензуриран лидер на партия и парламентарно представена група. Би трябвало да няма цензура, но знам, те си решават вече. Редактори, продуценти, така че... Да. Надяваме се да свържим с някои от редакторите по-късно. Благодаря ви много. Няма. Искаме да ви питаме един въпрос. Нормално ли според вас би ти ви да цензурира партия Атака? Аз не знам за цензура. Вчера в предаването Лице в лице лидерът на Атака... Цензура не знам. Никаква цензура няма. Здравейте. Искам да питам един въпрос. Нормално ли бити да цензурира партия Атака? Такива работи, бе. И вчера в предаването Лице в лице Волен Сидоров искал да се свърже. Редакторката е отхвърлила важното на пиарката на Атака. Щом така е решила редакторката, значи така трябва да бъде. Така ли за парламентарно представена партия лидерът и
лидерът на Обединени патриоти, той е председател на парламентарната група. Здравейте. Искаме да ви питаме един въпрос. Нормално ли би ти ви да цензура партия Атака? Аз не знам за такова нещо. Вчера в преданието лице в лице лидерът на Атака, председател на парламентарната група Обединени патриоти, Воля Сидоров, поискал да се свърже. Мерси. Може ли да ни отговорите? Да не скарахте цялата нощ. Цензурата и агресията на BTV продължи и те извикаха охрана, за да ни изгони от сградата. Ние казахме, че сме на обществено място и няма защо да излизаме, защото си вършим работата. Човек с фамилията Паунов ни изгони и каза, че е отговорник смяна към охранителната фирма. Това е нареждането сега. Ти ще ми оспорваш ли? Нямате право, това е част от телевизията тук да се види. Как се казвате? Аз ли как съм? Няма значение. Аз питам ли те как се казваш? Аз съм Николай Караколев в телевизия. Не съм длъжен да ви казвам, че по стълбите. На мен снима, нямаш право да ме снимаш. Защо бускате камерата, господин? Не го бускам, няма право да ме снима без да съм дал разрешение. Добре, ние стоим на обществено място, защо бутате камерата? Не искам да бъда снимам, разбираш ли? Ние ще се тръгнем на къде. Ми да, бе, човек сам. Кажете как се казвате, като какъв не гоните просто... Еми охрана съм тук. Добре, някакво име, някакво поне трябва да се представя. Не съм длъжен да ти се представя. Фамилия някаква един поне да каже. Казвам се Паунов. Да, вие сте тук, говаряте като... Да, просто, да, бе, човек, да, аз съм началник смяната. Направихме поредни опити да се свържем с някои от редакторите на BTV, но отново ударихме на камък. И защо? Защото в BTV официалният вход не е само за официалните гости, влизат през него и други от представителите на медията, но редакторите имат други по-важни входове, VIP-входове, които минават през техния паркинг и имат топла връзка към студиото на BTV. Ето тази фирма тук, която виждате, SOT Force Delta. Нейни представители, три здрави момчета ни изгориха екипа ни от обществена сграда, от НДК, както знаете, Националния дворец на културата. Но въпреки, че те ни изгониха, ние ще продължаваме да търсим отговори от редакторите на BTV, защо цензурират партия Атака и лидерът на националистите и на Обединени патриоти Волен Сидоров по много важни теми. Екипът на телевизия Алфа ще продължава да търси истината по случая.